Основни истини на християнската вяра от Арси Спрол Тема 49 Демоните Демоните са свръхестествени същества, които са подчинени на Сатана. Подобно на него някога са били ангели, при бунта му те се присъединяват и са изхвърлени от небето заедно с него. Библията споменава за тях най-вече във връзка с това, че обладават човешки същества – Апостол Павел посочва, че макар идолите на езичниците да не съществуват, има демони, които подстрекават и разпространяват подобни езически поклонения. Онези, които участват в езическите ритуали, на практика принасят жертва на демоните и по този начин се поставят под тяхна власт. Новият завет разкрива няколко характерни черти на демоните. С тях обикновено се свързва някакво психическо или физическо заболяване, като слепота и самоистезание. Демоните често разпознават Христос като святият Божий. Те се страхуват и се подчиняват на Неговата власт. Освен това, демоните притежават по-висше и свръхестествено знание, по-висша сила и способност да предсказват бъдещето. Реформираните християни реагират остро срещу прекомерно жестоките практики и суеверия около демоните през средните векове. В края на 16 век в лютеранската църква е премахната практиката за гонене на демони. Макар демоните да продължават да действат, нивото и степента на тяхната активност, отразени в Новият Завет, са необикновени. Тогава се изпълва времето и е последната силна съпротива на този свят срещу изкупителя на човечеството, Сатана се бори с всички сили. С възкресението и изпращането на святия дух на Педесетница, царуването на Сатана и на неговите демони е много ограничено. Все пак и Павел и Йоанн предупреждават вярващите, че в последните времена работата на Сатана и на демоните отново ще се засили. Ако приемаме Библията на сериозно, трябва да приемем на сериозно и демоничният свят. Няма библейско богословие без съответната демонология. Въпреки, че демоните са реални и силни, няма никакво основание да се вярват, че те могат да обсебват християни. Ние можем да бъдем тормозени, изкушавани и клеветени от демони, но не и контролирани от тях. Във всеки християнин обитава Святия Дух. Неговото присъствие гарантира свобода от демонично обладаване. Той е по-силен от всеки демон, който може да ни нападне. Обобщение Демоните са паднали ангели под управлението на Сатана. Второ, демоните се явяват в необикновена сила, когато Исус е на земята. И трето, демоните не могат да обсебват християни.